Бе, ми се струва, че вероятността да се разпадне тази държава е много голяма. Вероятността не е малка. Дори днеска четах някъде по сайтовете, че преди 15-ти на години в България имало група, която работила по въпроса. Да, представете си, значи някъде в края на 90-те години България имало някаква група от 5-6 човека, която работила по бъдещи сценарии за разделение на Македония. Предполагам, че щом България имало, в Гърция имало също, в Сърбия имало също, т.е. в Албания, вероятно.